Имаш ли нужда от нов матрак? Открий Доромео iMemory, любимият матрак на всяка двойка. Само през май с всеки матрак iMemory получаваш подарък. Анатомична възглавница от Memory пяна. Пределно държим на качеството. Той човек за какво живее, ако не си угажда на себе си и на близките? Това са семейство Васеви, едно от щастливите семейства на Доромео. Върнахме се при тях, за да разберем дали сънят им е все така здрав, както преди 5 години. Дори след 5 години с матрака Доромео, той е единствения и неповторим за нашето семейство. Сърцевината на iMemory се състои от 2 слоя. Синият е по-твърд, а оранжевият по-мек. Избери идеалната твърдост на матрака за теб и твоята половинка. В кълъпа на матрака има капитониран слой Memory пяна. Тя не само идеално се адаптира към формата и натиска на тялото, но и регулира температурата и предпазва матрака от появата на неприятни миризми и микроби. Преди да си вземем матрака Доромео, аз не можех да се наспивам. Постоянно страдах от главоболие. Дъщеря ни имаше доста видове алергии. Благодарение на Доромео, тя успя да надрасне доста голяма част от алергиите. Като фенове на Доромео, също е много важно, че сутрин се събуждаме с усмивка. Събуждай се с усмивка всеки ден. Бъди изпълнен с енергия за любимите хора и любимите занимания. С матрак iMemory получаваш 2 матрака в едно, по-твърд и по-мек. Само завърти ядрото. С Memory пяна в такана в покритието и сребърни нишки в текстила. Хипоалергичен и антибактериален. Матрак iMemory идва с 15 години гаранция и 30 дни тест период. Избери матрак iMemory още сега. Вземи го на изплащане без оскъпяване. Не се бави! Само до края на май с матрак iMemory получаваш и подарък. Анатомична възглавница от 100% Memory пяна. Влез на Doромео BG, потърси го в магазини Topshop или в Doромео Home. Поръчай още сега на 0280 843 56.